Сега ще ви кажа нещо. Раздаваха енергодружества на разни чужди фирми. Хората в момента нямат ток. При един кирлив сняг останаха без ток. Баш по празниците. Представете си, ако падне един як сняг, както беше някога, и температурите паднат на минус 18 градуса, какво правите вие? Усещате ли как връщат в унес времена, дето бабите готвеха с фурни на печки на дърва и минавате на свещи, на петромаксови лампи и свещи. Ако някой не знае кой е петромаксова лампа, ще му обясня. Има едни такива китайски големи фенери, дето с тях ходят да браконьерстват, да ловят раци. Ето и ще минете. Газови фенери и свещи. Защото сте много умни всичките. Когато оня Киро малумния дет му са смейте всичките, Киро къв беше, от ко село беше там, и се сещате за кой говоря, като ти разправяше, че те с евроатлантици ще във върнат 100 години назад, никой не му вярваше. Няма болници, няма лекари, нищо няма. И кой е виновен за цялата работа? Ето шепа бездарници, дето сте ги избрали да го управляват. Ето е истината. И вие не можете да го повярвате. Купиха за няколко килограма банани, купиха всичките. Да. Не могат хората да се върнат в България да живеят нормално, при положение, че на Запад живеят като бели хора. Как искате да станете с работа някой да се върне там? Как искате вие тази държава да се оправи? То няма никакво производство, бе. Сега ви дигат на всичките данъците, защото няма откъде да вземат. Няма бръкнат от тяхния джоб, деца крали. Ама от това ще вземат. На всичките. Ресторантьори, месторантьори, не знам си какво, ДДС-та, МДС-та. Що тях не ги пипат? Не ги пипат, ще ви кажа що. Защото половината хотели и ресторанти са тяхни. Там са си инвестирали кинтите, част от кинтите. Другите са навънка. Зато и сега те първа почва дървото в България и те първа хората ще го усетят. Лек ден от мене, чао!